Здравейте, добър ден! Още един велик ден искам да споделя с вас. И този път от Чиленто, от Палинуро, дълбокия юг. Вижте зад мен каква красота. Почти сме готови за обяда, понеже искам да ви покажа много. Искам да снимам много. Знаете как правя аз. Обичам да ви показвам, да ви разказвам. Реших да разделя видеята на няколко. Сега ще видим обяда, след което следва видео с всичко това, което хапваме за обяд. Ще ви бъде обяснено как е било приготвено. След което ще ви приготвя едно видео кафе. И така, аз обичам да снимам, обичам да разказвам, така че ще направя няколко видео и ще попълня плейлист Чиленто. Слънцето днес има го, няма го. В един момент го има, в другия момент го няма, вали, пече слънце, нищо не разбрах от времето. Но не е студено, приятно е. Басейна е покрит сега, юни месец го откриват. Вижте какви цветове, каква красота. Сутринта се събудих рано, отидох там горе на беседката с глицинията, там горе, после ще ви водя. И от морето, там е морето, от морето излизаше една дъга. Красота, просто красота. После ще ви покажа и какво ново има. Къщичката не е голяма, но много, много уютна. Тук има камина. Може да се пече пица. От другата страна също има едно барбекю. Ето тези рисувани керамики от Виетри. Тя, моята зълва, е пълна с тези керамики от Виетри, красиви, нарисувани. Това са така артистични рисунки, единствени. Няма, не е серия, производство. Но този човек, който ги е рисувал, вече не е между живите, за съжаление. И сега неговите наследници не успяват да правят такива красиви неща, както е правил той. Тук има едно барбекю, но вижте сега, покрито е. Миналата година тук правихме артишоци. Тази година ще се направят по друг начин. Тук масата още не е готова. Искам да ви покажа какво ще имаме после. Това се казва казатело долче. Само в някои части, не рецепта, която ще намерите в града Неапол, а само тук в провинцията. Ето го. Вътре е доста сухо, не на всеки се харесва, но пък е много красиво, сценографично, е атрактивно, нали? Много красиво. Отгоре тази захар е като за целувките. Моето панерче го донесох тук за подарък. Пастиерата, която е приготвила Анна Мария, тя си е приготвила класическата рецепта. Моята пастиера тази година беше модерна. Нейната е по класическата рецепта. Ето я, без пастиера няма как. Ще ви покажа и нейното казатиело, което е на приказка. И сега ще ви покажа и другата кухня. Спомняте ли си от миналата година? Красота бе, красота. Откъде да започна? От тук. Не, от тук. Тези са по неаполитанска традиция. Корничелла, се казва на неаполитански. Корнето, корничелла. Или пък чушки. Тези люти чушлета имитират същата форма, както на рокчето. Това така носи късмет и е против лоши очи, уроки. Носи късмет вкъщи. Тук имаме яйца и всичко с лимони. Лимони, лимони, лимони. Много лимони. Всичката тази керамика е от Виетри Сулмаре. Миналата година ви показах лятото, ви показах Виетри Сулмаре, ви разказах историята на красивата рисувана керамика, колко древен занаят е и каква търговия от векове се извършва с тази керамика. И това нещо е нарисувано, тези плочки нарисувани. Този мотив няма да го намерите никъде на друго място, защото той си е по поръчка единствен. Нейните керамики, не тези всякакви бурканчета и чашки и чинии, те са си серийно производство, но ето тези, това и това, което има отвън и в другата кухня, те са си единствени такива, са си само нейните.
Тук е едно хубаво прозорче. Най-такава кухня да имаме с такова прозорче, да си готвя, да си правя видеа, нали? Колко красиво. И тук има всякакви чашки за кафе, за всякакви. Тук. Вижте колко много чини на различни форми, различни големини. Всички с този мотив на лимончетата. Най-различни тук неща. А, искам да ви покажа. Искам да ви покажа едно нещо много красиво. Ама много красиво. Ай, сега ще го взема. Даже и започна да вали. Ето тази стомна искам да ви покажа. Вижте, нали прилича на стомна? Не, че прилича, ами е. И този мотив нарисуван също е единствен. Този човек, който ги е рисувал някога и в годините я е подарявал много неща, освен че тя си е купувала. Ето, вижте колко красиво нарисувано. Много голяма красота. Ето това нещо много ми харесва. Тук има овчици, магаре. Това магаренце е характерно за Амалфийското крайбрежие, защото знаете, че тук е така на изкачване и няма как да си принасят покупки, материали и други неща и използват магаренца в Позитано, в цялото Амалфийско крайбрежие. Ето, голяма красота е това. Ето го. Много ми харесва. Стомна, стомничка. Тук има камина. Снощи бяхме запалили каминката. Много уютно и топличко. Помпейското червено, този цвят. Росо помпеяно. Ето тези също са от Виетри. Така декоративни, да си закачите на стената. И аз имам вкъщи и още не съм ги закачила на стената. Едно хубаво прозорче. Ей! Шендиджу! Сега ще отидем там на високото, където е беседката с глицинията на цъфтялата. Да ви покажа гледката от там. След обяда искам там да пием едно кафе заедно, да ви разкажа други неща. Тези ви ги показах миналата година. Тези, ето, вземете идея за вашите вили, за вашите къщи извън града. Това е една фантазия. Нищо сложно. Който знае да работи с цимент и с камъчета всякакви. Ето. Както в Древен Рим са подреждали мозайките опус сектиле с всякакви формички и образуват едно панелче такова в някаква форма. В този случай ромбоиди. Ето още едно. Вземайте идеи, взимайте идеи и после да ме поканите във вашите вили, като дойда в България, да ме поканите във вашите вили в Родопите, на морето, там където сте. Това не знам как се казва. Червенкото и това жълтичкото. Вижте. Тук са цветове, аромати, красота. Където и да погледнете, все е красиво. Лимончетата не ви показах. Хайде да видим лимоните. Растението много обилно е родило. Ето ги, лимоните. И са направени, казва се, аспалиера на облегалка. Вижте, отзад имат една структура, зад самото растение. И така се облагат и раждат повече плодчета. Лачикас, тази палма, не знам как се на български, как е наричате. Чикас на италиански, може би си е чикас и на всякакъв език. Тези палми, ще ви покажа от тези палми много повече, сега ще ви водя. Ето тук още керамика нарисувана. Тези камъни също така и моя баща ги прави, но сречени камъни. Така направил една мивка. И много оригинално така са тези камъни, нали? Много красиво. Сега да ви покажа още чикас. Тук зад, зад къщата. Вижте тук. Имаме едно кътче за напитки. Един бар плод, отрупан с сакси. И сега да ви покажа другите палми. Вижте колко много. Аз такава не мога да имам, защото нямам толкова слънце на терасата. Ето ги. Вижте колко много.
Ето ви още една идея за вашите вили. Тук има рибки. Сега да видим рибките. Тук друга керамика. И тук също. 7 котки живеят тук. Не живеят, идват. Нейни са една или две котки, а другите идват тук. Хранят се, спят. Заедно са. Където има една котка, идват и други. Ето ги рибките. А тук в тази къщичка нямаше миналия път, когато бяхме, когато снимах. В тази къщичка вътре има един механизъм за тези соларните панели. Направили са соларни панели. И сега ще се изкачим на високото, ще ви ги покажа. Вижте това растение също колко е интересно. Тук имаме още керамика нарисувана. Ето ви идейки. Да си направите и вие и да ми покажете снимка. Каквото сте си харесали и сте си взели идея, искам да ми покажете снимка. Сега отиваме горе. Една хубава глициния нацъфтяла тук. И е ароматна, и е красива. Сега там е морето. И сутринта, като станах, аз дойдох тук да пия кафе. Е, там от морето излизаше една много красива дъга. Полудъга, много красива беше. Както си, маслини. Тук маслини да искате. Маслини, лимони. Те са навсякъде. Ето я глицинията. Красота, красота. Вижте, тази година са си направили тези слънчеви панели, соларни панели, не знам как ги наричате. Ето ги на покрива на къщата. И са похарчили 9000 евро с бонуси от държавата. А в момента тези панели струват 18000 евро. Значи, те са платили 9000 евро, вече не плащат ток. И освен, че захранват тук къщата, само басейна, ми казваха, само басейна им струвал 15 евро на ден. Само за басейна, за да пречистват водата. А сега вече не плащат ток. И освен, че не плащат, държавата им плаща, защото и държавата ползва от този ток, който произвеждат. И тук в близките къщи използват от този ток, който те са направили, тези слънчеви панели. Значи те са 15 панели, 6 киловата. На мен това не ми говори нищо. Давам ви цифрите, ако някой от вас разбира, да има представа. 15 панели, 6 киловата, 9000 евро с бонусите, а сега струват 18. Много пари. Това са много пари. Хайде сега да слезем долу. Да обядваме. И вие с мен. И вие с мен. Където съм аз, там сте и вие. Хайде сега да отидем на обяд. Тук земята е плодородна, расте всичко по принцип. Но в този двор не се отглежда абсолютно нищо, защото има диви прасета и лисици. Даже преди известно време изчезнала една обувка, защото лисицата я е отмъкнала. Имам лисицата снимана от миналата година.
За дивите прасета е необходимо да се направи една ограда, метална ограда, в която се вкарва ток 12 волта. По закон 12 волта, за да може животното да усети, че има ток и да избяга. Но да не имам яйчица, току-що ги взех от кокошките. Но животното да усети тока и да избяга, но да не го убие. Това си е закон в Италия, 12 волта, и се прави тази преграда, защитна преграда. Но тук все още няма, когато един ден те се преместят тук да живеят, защото това им е вилата, те живеят на друго място, в Торе дель Греко, на Неаполитанския залив. И когато се преместят един ден тук да живеят, тогава ще си направят тази ограда, защото аз се пошегувах преди малко. 9000 евро ги похарчихте за слънчевите панели или слънчеви панели, или ограда. Не може и двете на един път такъв разход. Ето нашата великденска масичка вече е готова. Сега първо ще пием едно аперитивче с едно бяло домашно вино. Искам да ви покажа обаче тези неща. Това се казва качо кавало, но това е направено от биволско мляко. Панчета аротолата, защото така е направена на руло. Ето я. Тук имаме супресата, това е със всички тези колбаси са домашни, в смисъл те се продават тук в месарски магазини, самия месар си ги приготвя. Супресата. И това също е един такъв домашен колбас. Ето го, много вкусно. Това вчера с нощи го опитах, като пристигнахме. Това си има вкус на българските, когато се коли прасето и правят тези българските суджуци. Такъв вкус има, само че тук има много семенца от анасон. Това е скаморца, прясна, не е пушена, нормална. Рикота, тази рикота е просто рикота салата се казва, солена рикота. С нощ я опитах и просто останах възхитена, много ми хареса, аз много обичам такава солена рикота. Тук имаме известната пица и макерони или пица от спагети. Аз съм ви я показвала в моя канал, имате рецепта. Казатиело, което разбира се не може да липсва на една неаполитанска трапеза. Моето панерче го донесох тук за подарък, панерче с яйца. Това са фаве, това е много интересно, ще ви го покажа на края на обяда, как се ядат тези. Аной! Аной! Буона Пасква! Буона Пасква! Е, буона Пасква! Първо аперитива и после обяда. Questo mi pare che è leggero, ma diventa sta. È buonissimo. A me sì. Che se 20 gradi. Като първо ястие имаме палачинки солени на фурна, но за тях ще имате друго видео, когато ви обясня за всички рецепти как са приготвени. Сега да опитаме тази палачинка. Ох, тук при мен е супер шумно, защото те сега се звънят. Те са две сестри, двама братя, сега се звънят и крещят и се поздравяват и викат. И викат. Сега да опитаме как е тази палачинка. Със сигурност е много вкусна. Аз ще ви кажа как е направена тази палачинка. Всичко е много вкусно. Абсолютно всичко. Аз ще изям само половинка, защото има още неща за ядене. И не искам да прекалявам. След това видео следва едно за всички тези неща, които имаме на масата, как са приготвени. След него видео за средиземноморската диета, защото средиземноморската диета е родена тук в Чиленто. Тук имаме пълнени артишоци и патладжани на фурна. Отгоре се слага млано месо. Хайде в следващото видео ще ви кажа как се правят тези. И понеже тук се ядат най-различни неща, много неща, единствената тайна, единствения трик да успеете е да правите паузи. Хапвате нещо, правите пауза, след малко още нещо, пак пауза. В противен случай няма да се справите с толкова много храна. И различна, не само много, но различна. И тук имаме нещо много вкусно. Салсиче, които са едни сурови наденички. Агнешко месо. И грах.
А ето я моята чиния. Имам парченце агнешко, което е това много така, едно такова много нежно. Салсича. Много я обичам тази. Тук я правят много вкусна. Артишок пълнен. Патладжан, за който ще ви обясня как се прави. И грах, пресен грах. Първия грах, който е готов сега пролетта. Това се казва скотта дида. Означава, че си опарваш пръстите. Аз не съм любителка на агнешкото, но така приготвяме много вкусно. Артишока трябва да го ям с ръце, първоначално тези външните листенца, докато стигна до сърцевината, след което се яде с вилица. Така по този начин никога не съм яла. Аз обичам да ям с ръце. За мен не е проблем, че си изцапам ръцете. Не съм в ресторант. Обикновено за Великден се приготвят артишоци. Всеки регион по различен начин. Като завършек на обилния обяд, имаме нещо много свежо в устата. Пунтарели а ла романа. Ще ви ги покажа отвън, да ги видите по-добре. Пунтарели, приготвя ги аз. Те са от нашата градинка, ги носим. И тези ще ги намерите в Рим. Една римска салатка. Ето ги, виждате ги. Една римска салатка. Много голяма свежест в устата след обилния обяд. Преди да излезем отвън да пием едно кафе заедно, искам да ви покажа нещо типично, нещо характерно, интересно. Тези казват се фаве. Това е вид боб, пресен. Вижте как изглеждат отвътре. Тези по римска традиция се ядат на 1 май. Фаве е пекорино, пекорино романо. Знаете, това соленото формаджо. Вижте как изглежда отвътре бобчето, прясно, и се яде така. Фаве е пекорино с хляб. А в неаполитанската традиция, не мога да го отворя, а в неаполитанската традиция се ядат фаве е саламе, фаве с салам и хляб. Ето ги, бобче, прясно. И се яде така сурово. Фрим с пекорино, Неапол с салам. Мисля, че едно шоколадово яйчице сега, след този обилен обяд, е повече от желано. Преди кафето, след предястията, първото ястие, второто ястие, имаме и сладкиши. И сега да си направим едно кафе, да го изпием в градинката и обяда приключва с кафето. Великденски обяд приключва след цялата тази обилна трапеза. Приключва с едно хубаво силно кафе с 3 глътки късо кафенце. Анна Мария е много гостоприемна. Тя е прочела вашите коментари от миналогодишното видео. Разбира се, станало е драго да прочете, че и правите комплименти, че ви харесва всичко, че я поздравявате. И ми каза сутринта, ето виж в спалнята колко много керамика имам също. Има някакви икони керамични, има ангелчета, други неща, хубави пердета. Но аз си казах, не, аз искам да снимам с мярка. Не искам да прекрачвам границата. Някои така лични пространства да си останат зад колисите. Знам, че вие сте моите хора, както ви наричам аз. Че се радвате винаги, благодарите, пишете хубави коментарчета, комплименти и всичко. Но все пак да имаме предвид, че едно онлайн пространство е достъпно за всички. Е, не всички, които посещават моите видеа, са приятелски настроени. Има и лоши очи. И някои неща искам да останат зад колисите, както и в моята къща. Не си показвам къщата, само балкона и част от кухнята. Защото знам, че ето, не всички са така. Идват приятелски настроени. Споделих още един великденски обяд с вас. Следващото видео ще ви покажа всички рецепти, които ще ви ги обясня така нагледно. Каквото имаше на масата. И в още последващото ще ви разкажа за средиземноморската диета, която е родена тук в Чиленто. Едно много красиво място. Няма да имаме време да отидем до Челеди Булгария. Били сме вече два пъти, имате 2 видеа в канала.
Няма да може да отидем там да видим Алцек този път. Следващия път, живи и здрави. Следващия път. И следващата неделя е Великден в България. Живот и здраве с дъщеря ми. В петък пътуваме, пристигаме и в понеделник се тръгваме. При нас не е празник и Симона не може да липсва от училище толкова дълго време, затова само 2 дни ще липсва. Да поздравим моите родители, да сме заедно с тях за Великден. След 22 години в Италия за първи път съм си при родителите за Великден и нямам търпение. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео. Великденско, бачи и абрачи и ще се видим скоро. Чао!